Здравей, аз съм Ирена от София и целта на настоящото видео е да ти представя предимствата и начин на употреба на иновативните пасти Dr. Silver, част от асортимента на Green Master. Те са българско производство и запазена марка на компанията. Както се чува и от тяхното име, основната действаща съставка при тях са сребърните иони, които имат регенериращо и антибактериално въздействие, освежават устната кухина, предпазват от задържането на вредни микроорганизми и не на последно място дезинфекцират четката ти за зъби. Когато се използва иновативната паста за зъби, е хубаво да се знае, че тя е първата в света, която освен сребърни иони съдържа и алоe вера и хималайска сол. Алоe вера има възстановяващо, регенериращо и освежаващо действие на лигавицата на устната кухина, на венците и на гърлото, докато хималайската сол подпомага за антибактериалното въздействие, реминерализира зъбния емал и има избелващо действие. Когато употребявам тази паста, след като я употребявам, т.е. усещам свеж дъх, прекрасно изчистена уста и след малко по-продължителна употреба вече се усеща избелващия ефект, подходящ е за цялото семейство и не случайно е топ продукта на компанията за последната година. Другата паста за зъби от серията Dr. Silver е Dr. Silver Homeopathy. Както се разбира от нейното име, тя е подходяща за хората, които следват хомеопатичните тенденции, тъй като не съдържа мента, не съдържа флуорид, не съдържа захар, парабени, оцветители и всички тези вредни вещества, които хората, които следват хомеопатичните тенденции, избягват. Тя също е подходяща за цялото семейство. Има свеж вкус на лимон, съдържа също така ксилитол и сода, които подпомагат за предпазването образуване на зъбна плака и също така избелват зъбите, така че още един прекрасен продукт за цялото семейство. Най-добре е тези пасти да се комбинират с също така иновативните четки за зъби на Green Master, които са с наночастици, четка за зъби с нанозлато, четка за зъби с нанонефрит и четка за зъби с наносребро, които имат антибактериално въздействие, освежават устната кухина и предпазват от образуване на различни неприятни ситуации в устата. Така че повече информация за тях може да получиш на сайта на Green Master. Усмихнат и успешен ден от мен!